Добро утро, Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Добро утро, уважаеми дами и господа. Започват сутрешния блок по RMTV. Аз съм Калин Иванов. Зад режисьорския пулт е Тихомир Антов, а оператор е Цвети Христова. Ето какво сме ми подготвили до 10. Добро утро, Северозапад! Защо арестуваха Росен Миленов от гражданската инициатива за касиране на изборите? Говори Симеон Славчев. И още, след като освободиха досегашния управител на онкологията във Враца и назначиха нов. От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Очакваме и вашите коментари, мнения, сигнали и препоръки на нашия редакционен имейл newstv.rm@gmail.com, както и на телефон 0876-240-340 без увеличение на телефонната услуга. В студиото на новините сега е Донка Антимова. Да видим какво се случи. Добро утро, Северозапад! От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Това са сутрешните новини по RMTV. Аз съм Донка Антимова. Добро утро! Като провокация определи случилото се пред Народния театър организаторът на протеста Ивайло Шопски. Първоначалната идея на събитието е била концерт, който да се противопостави на пиесата «Оръжията и човекът». Това заяви за RMTV председателят на националното движение «Бащино огнище». Според Шопски, недоволството е породено заради намерението на директорът на театъра да направи премиерата на спорната пиеса в деня, в който е подписан Ньойския мирен договор. 10 дена, по 12 часа на ден съм провеждал срещи, виждал съм се с най-различни хора, правили сме сценарии и така. И идеята беше да застанем пред Народния театър, в пространството пред Шадраваните, с озвучение, да обърнем гръб на театъра и нашето събитие, за което имаме разрешение от Столична община и е съгласувано с ЦДВР, момчетата от полицията си свършиха брилянтно работата. Значи тяхната реакция беше адекватна, навременна и те просто наистина заслужават адмирации за всичко това, което направиха. Но нашето мероприятие беше планирано така. Заставаме срещу Народния театър, обръщаме му гръб, символично. Това е символичен акт, в който ние не искаме да гледаме един узурпиран и омаскарен народен театър. Вътре са проникнали безродници в него, които го саморазграждат. И в нашата програма започнахме с злопокойна молитва. Западналите от сръбско-българската война и за всички жертви от войните за национално обединение. След което имахме рецитал. Започнахме мероприятието. При мен дойде едно лице, което се вижда и на записите. Ако прокуратурата иска да го установи или разследващите органи, много лесно може да стане. Което ми каза: Иво, кога ще нападаме театъра? И аз му казах: никой няма да нападаме и никъде няма да ходим. Ние сме дошли да изразим мирно позицията си и никой няма да мърда от тук. След което той с този платен провокатор, с една групичка от не повече от 10 души, започнаха да крещат пред театъра нещо си. Конституционният съд образува две дела за оспорване на резултатите от произведените избори за народни представители в 51-то Народно събрание. Това става известно от съобщение на сайта на институцията. Едното дело е образувано по искане на 58 народни представители от 50-то Народно събрание. Жалбата бе подадена от Величие. Втората жалба е от Има такъв народ. Тя е подкрепена от 67 народни представители и е за частично касиране на вота. Жълт код за сняг и поледици е обявен днес за поне 9 области у нас.
Предупреждението е в сила за районите на Монтана, Враца, София област, София град, Перник, части от областите Ловеч, Стара Загора, Габрово, Велико Търново, Сливен. Първи сняг се очаква в района на София. Предупреждението е за заледяване на пътните настилки. На местата с надморска височина над 700 до 800 метра ще се задържи тънка снежна покривка. Още за времето веднага след емисията. Над 1,5 милиарда лева ще бъдат вложени в развитието и модернизирането на инфраструктурата в 40 градски общини в България, включително Враца, Лом и Монтана, по програма Развитие на регионите 2021-2027 година. Програмата е насочена към постигането на по-силно икономическо развитие и създаване на балансирани и устойчиви региони. Финансирането е осигурено от Министерството на регионалното развитие и благоустройството в рамките на приоритет 1 – интегрирано градско развитие и приоритет 2 – интегрирано териториално развитие на регионите. Кандидатстването с първите конкретни проекти вече започна, като одобрените концепции предвиждат инвестиции в разнообразна инфраструктура. Сред основните цели на програмата са повишаване на енергийната ефективност на обществени и жилищни сгради, модернизация на градската среда, както и изграждане на съвременни социални жилища за уязвими групи. Програмата подкрепя и обновяването на образователна, културна и здравна инфраструктура с акцент върху проекти за по-екологичен и ефективен градски транспорт. Регионите могат да кандидатстват и за финансиране на проекти за ремонт на пътища, развитие на туристически обекти и опазване на културното наследство. Такива са новините до този час. Сега Добро утро, Северозапад продължава. Днес в по-голямата част от страната ще е предимно облачно, на места, главно в северно-източна България, с валежи от дъжд, в отделни райони и от сняг. За 13 области обявен жълт код за сняг, по-съществени разкъсвания и намаления на облачността ще има над югозападните райони от страната. Максималните стойности ще са между 5 и 10 градуса, в южните райони до 12, за София около 6. В планините ще е предимно облачно, а по високите върхове мъгливо. Повечето райони валежите от сняг ще спрат, в централна и източна Стара планина ще продължат и през деня. По Черноморието времето ще се задържи облачно, на много места с валежи от дъжд, а максималните температури там ще са между 10 и 13 градуса. Северозападна България в ранните часове е възможен слаб снеговалеж. Следващите дни се очакват валежи в централна и източна България, в северозападните райони ще остане облачно, като температурите ще са по-високи с 2-3 градуса. Сряда във Враца ще е облачно, а температурите след обяд ще се повишат до 6 градуса. В четвъртък обаче ще е дъждовно през целия ден, като рано сутринта и вечерта дъждът ще преминава в мокър сняг. Дневните стойности ще са едва около 3 градуса над нулата. В Монтана средата ще е облачна с максимални температури около 6 градуса, а четвъртъкът и там ще е дъждовен, но не се очакват валежи от сняг. През втората половина от деня температурите ще достигнат до 4 градуса. И във Видин средата ще е облачна и без валежи с максимални стойности до 8 градуса. В четвъртък обаче се очакват валежи от дъжд, а дневните стойности ще се понижат с градус. Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Добро утро на всички, които сега се включват на нашата честота. Честит първи сняг на тези от вас, които ни гледат извън Враца и вече се радват на така
предколедно настроение. Шофьорите, които им предстои път, имайте в предвид, че в няколко области вече падна първия сняг. Виждате картина от Благоевградско, от Перник и от части на Ловеч. Вече сняг се сипе на парцали, както се казва. За жалост във Враца още нямаме такъв, освен по високите части на района, но пък се очаква в следващите часове. Но първи сняг, предупреждение за жълт код е в сила за районите на Монтана, Враца, София, област София, град Перник, части от областите Ловеч, Стара Загора, Габрово и Сливен. Препоръчително е шофьорите да се движат с повишено внимание и съобразена скорост, за да се избегнат инциденти. Още веднъж ви казвам, че виждате картина от няколко града в страната. Това, което виждате в момента, доколкото не се... Да, това е картина от Перник, а това е от Благоевградско. Изобщо приказна картина. Очакваме същото да се случи и във Враца съвсем, съвсем скоро. Но какво е Коледа без сняг? Това е все едно, че Народното събрание без депутати. И като говорим за депутати, вчера положиха клетва новите избранници в Народното събрание. Да видим как протече тя. И във всичките си действия да се ръководи от интересите на народа. Искам да подчертая пред вас, преди всичко, чувството за огромна отговорност, която носи 51-я парламент на Република България пред българския народ. Хората няма да простят на никого в тази зала разминаването с техните очаквания. По традиция в първото заседание на парламента лидерите на парламентарните групи дадоха своите заявки. Началото бе от ГЕРБ СДС. Единствената формация, без която е невъзможно съставянето на редовно и стабилно правителство, е ГЕРБ СДС. От тази позиция ние от парламентарната група на ГЕРБ СДС сме готови да търсим подкрепа и да направим необходимите компромиси за съставяне на редовно правителство. От Продължаваме промяната, Демократична България бяха категорични, че, цитирам, демокрацията в България е заплашена. Основните приоритети на коалиция Продължаваме промяната, Демократична България при старта на настоящото Народно събрание са следните. Първо, изграждане на санитарен кордон около Делян Певски и неговата парламентарна група, като ограничим участието им в формирането на мнозинства, в избора на ръководни органи на Народното събрание и на органи, чието членове се избират от Народното събрание. Програма за работа на Народното събрание с мерки, които спират разпада на институциите в България. Борба с корупцията и прането на пари, които гарантират, че лица, санкционирани за корупция от партньорски на България държави, не могат да получават и да се разпореждат с публични средства. 1 милион българи продадоха гласа си, а близо 4 милиона въобще не си направиха труда да гласуват, заяви от своя страна лидерът на Възраждане Костадин Костадинов. Сценариите са 4. Първо, възможно е да се образува кабинет на ГЕРБ, ДПС и някои други формации, като ППДБ, например, прекарали в удобен комфорт повече от 9 месеца в скута на Пеевски, запазили очевидно само добри спомени и явно изпитващи носталгия по това не толкова далечно време. Ако пък ППДБ решат от кумова срама, макар и да имат желание да не влязат в такъв кабинет, то той може да бъде съставен с гласовете и участието на продажни депутати от други политически формации в този парламент. А в Народното събрание продажни депутати наспорил Господ. Четвъртия сценарий е да отидем на нови избори на пролет. Нека бъда повече от ясно разбран. Стабилно правителство без Възраждане няма как да има. От ДПС Ново начало не се изказаха от трибуната, тъй като излязоха при протестиращите си симпатизанти пред сградата на парламента. Думата взеха от БСП Обединена левица, които казаха, че са за нови избори, но не сега. Нека да има следващи избори, но не сега. Нека да ги направим поне когато изчистим изборното законодателство и върнем справедливостта в разпределението на властите. Нека направим такива правила, че никога повече да не бъдем свидетели на манипулациите от последните избори, на срамната търговия с гласове.
Джевдет Чакъров от името на Алианс за права и свободи също се обяви за санитарен кордон около Пеевски и пълно касиране на изборите. От Има такъв народ заявиха, че ще направят всичко възможно да инициират промени в изборния кодекс, които да изчистят мъртвите души от избирателните списъци. Председателят на най-малката партия Меч Радостин Василев пък каза, че формацията би участвала в управлението само ако е в коалиция с партии, които работят срещу ГЕРБ и формациите на Пеевски и Дуган. И като заговорихме за формации и за партии, две жалби, както чухте в новините срещу в Конституционния съд, по двете жалби вече са образувани две конституционни дела. Очакваме решението на съда. А докато траеше заседанието на Народното събрание, 7 протеста се проведоха в триъгълника на властта. Подробностите следват. Повече от час преди началото на заседанието, десетки автобуси с симпатизанти на ДПС Ново начало пристигнаха, за да подкрепят лидера си Делян Пеевски. Повод за недоволството е изказване на Кирил Петков, който нарекал избирателите на формацията, цитирам, фантоми. Вместо политическа декларация от трибуната на Народното събрание, Пеевски предпочете да отиде при хората си. Разни измислени хора, които ограбваха България 3 години, искат да кажат, че вие сте фантоми. Вие не сте фантоми! Вие сте нашето семейство, моето семейство, ДПС! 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 Фантоми ли сме? Фантоми ли сме? Елате при фантомите да ви вида! Страхливци! Протестът продължи малко повече от 30 минути, след което симпатизантите се качиха в автобусите обратно в регионите си. В същото време от другата страна на парламента симпатизанти на Величие скандираха оставка и мафия срещу новоизбраните 240. Според протестиращите партията е била ощетена на изборите на 27 октомври, когато се оказа, че няколко гласа не достигат на Величие да влезе в парламента. Ние не се борим за влизане в Народното събрание. Ние се борим за правилно управление на държавата, при което спазват конституция, законите и управляващите да управляват от името на народа и за народа, а не от свое име и за себе си. По данни на формацията, в над 6000 секции у нас се виждат нарушения на изборния процес. От Величие вече внесоха жалба в Конституционния съд. И като стана дума за протестите вчера, един от организаторите на един от протестите, Росен Миленов, е арестуван. Той е задържан от Столичната дирекция на вътрешните работи за 72 часа. Каква е причината? Ще говорим с Симеон Славчев след 8:30. Интересни ситуации вчера след протеста. Сега минаваме към вашите сигнали, тъй като имаме 5 минути, а те са доста. Започваме с отново анонимен сигнал, но пък въпросът е интересен. Може ли да се даде яснота защо басейнът в средно училище Никола Войводов не се предоставя за ползване на ученици при положение, че е в добро състояние, пълен е, проравнен е за проверение, прощавайте, за течове. Чува се, че ще се ползва временно от общината за курсове по плуване. Защо покрай това не се направи и график за ползване и на възпитаниците на училището? Интересна тема. Може да попитаме в общината в следващите дни. Ще го имаме в предвид. Даже си го записвам тук в сценария. И още сега към следваща ситуация от същата група. Моята любима тема с буклука на Враца. Йоана Георгиева пише, квартал Метковец, улица Страцин. Вече пети ден БКС не желаят да си свършат работата и да изхвърлят преливащата кофа, от която бездомните кучета разкъсват и разнасят буклуци по цялата улица. А каква е причината ли? Нов шофьор, който не може да направи маневра, за да обърне камиона и стига всеки ден до улицата под нашата. Не, това не е сериозно наистина. Йоана Георгиева в групата Враца, кажи на кмет и община, го пише. Ми дано, ако от общината ни гледат, да сменят шофьора, поне за този район, че да може най-сетне този буклук
да бъде изхвърлен. И сега следваща ситуация, отново от групата. Теодора Тодорова пише: каква е причината да не са изхвърлени кофите между Вежените или... Да, Вежените и 2 юни 74. Виждате картината. Най-вероятно и тук някоя сложна маневра, която не може да поеме шофьора на БКС. Шегувам се, разбира се. Надявам се да не е това причината. Прощавайте. Но виждате. Улица Вежените, нали така? Номер 74. Така, сега към един зов за помощ, който е изпратен до нашият редакционен имейл. Младо момче от Брусарци има нужда от нашата помощ. Колегите ни, Венета Николова и Антон Борисов, днес би трябвало да направят тема по темата с благотворителната кампания. Вместо да се готви за битюренски бал, Боби трябва да се бори за живота си. Само миг за миг съдбата му се преобърна, като чу жестоката диагноза остра лимбообластна левкемия, рак на кръвта. На фона на разединението в страната е време да докажем, че всички ние можем да се обединим и да дадем шанс на едно младо и лъчезарно момче да продължи да мечтае, да живее и да има бъдеще, което заслужава. Божидар Петров, или както всички го наричаме Бобия, на 18 години, от село Христо Ботев, град Брусарци, Монтанско. През месец май тази година един обикновен ден се превърна в началото на изпитание, което никое дете и семейството му не трябва да преживява. Температури и болки, които се смятаха за обикновена вирусна инфекция, доведоха до поредица от прегледи и изследвания, завършили с шокиращата диагноза. От този момент нататък Боби и неговото семейство навлязаха в безкрайна борба с болестта и с времето. Благодарение на първоначалното лечение имаше моменти на надежда, ремисии и кратки мигове на радост. На 5 октомври състоянието на Боби се влуши рязко. Това доведе до 74% рецидив, оставяш го в критично състояние и риска за живота му. Сега пред него и семейството му има един последен лъч надежда. Специализирано лечение и трансплантация на стволови клетки в клиника в Турция. Въпреки медицинския екип, който се грижи за абитуриента, работи усилено за стабилизирането му, времето е най-големия враг. Всеки ден и час е от значение за спасението на момчето. Нужни са средства за транспортиране, лечение и следователно наблюдение в Турция, ресурси, които семейството му не може да осигури само. Затова се обръщаме с молба за помощ към всички хора с добри сърца, които могат да помогнат чрез дарение или просто чрез разпространение на тази история. Дайте шанс на Боби да живее пълноценно живота си. Виждате към това е в платформата на Павел Андреев. Са събрани част от парите, продължават да се набират средства. Освен там може да дарите и чрез PayPal на страницата на кампанията или по банков път, която банкова сметка ще разпространим малко по-късно след предаването. Ще ви покажем в следващите часове и репортаж по темата. Наистина дано стискаме палци на Боби от Брусарци да се пребори с болестта. Толкова по тази тема. Сега новините, веднага след което продължаваме. Останете с нас. Добро утро, Северозапад! От 8 до 10 всеки делник. Наживо! След горещият политически понеделник предстои да стане ясно кога и дали ще има разговори за сформиране на редовно правителство. От ГЕРБ СДС предложиха четворна коалиция с участието на Продължаваме промяната, Демократична България, БСП Обединена левица и Има такъв народ и с премиер Бойко Борисов. Предложението обаче беше отхвърлено и от трите партии. На първото заседание на 51-я парламент новите 240 не успяха да изберат председател на Народното събрание. Опитите ще продължат в сряда, когато народните представители отново ще се съберат.
Първи сняг падна в няколко области в България. Припомняме, че е издаден жълт код за снеговалеж и поледици във вторник. Предупреждението е в сила за районите на Монтана, Враца, София област, София град, Перник, части от областите Ловеч, Стара Загора, Габрово, Велико Търново и Сливен. Препоръчително е шофьорите да се движат с повишено внимание и съобразена скорост, за да се избегнат инциденти. Хиляди протестиращи се събраха пред сградата на сръбското правителство в Белград с искане да бъдат арестувани отговорните за трагедията на гарата в Нови Сад, при която загинаха 14 души. Въпреки дъжда в сръбската столица, представители на опозицията изразиха недоволството си, че никой не е бил задържан, нито е подведен под отговорност. Според тях трагедията е резултат от небрежност и корупция от страна на властите. На 1 ноември при срутването на бетонова козирка на гарата в Нови Сад загинаха 14 души, а трима бяха тежко ранени. Досега оставка подаде само министърът на строителството и транспорта и инфраструктурата Горан Весич, но заяви, че не поема вината за трагедията. Министерството на отбраната предоставя резултатите от проверката във военно-въздушните сили. Ведомството назначи пълна проверка след трагичния инцидент през септември, при който учебно-боен самолет се разби и загинаха двама пилоти. На работно съвещание в Министерството ще бъдат обсъдени резултатите от проверката на планирането, организацията, провеждането и контрола на летателната подготовка във военно-въздушните сили и Висшето въздушно училище Георги Бенковски. Добро утро, Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Днес в по-голямата част от страната ще е предимно облачно, на места, главно в северно-източна България, с валежи от дъжд, в отделни райони и от сняг. За 13 области обявен жълт код за сняг, по-съществени разкъсвания и намаления на облачността ще има над югозападните райони от страната. Максималните стойности ще са между 5 и 10 градуса, в южните райони до 12, за София около 6. В планините ще е предимно облачно, а по високите върхове мъгливо. Повечето райони валежите от сняг ще спрат, в централна източна Стара планина ще продължат и през деня. По Черноморието времето ще се задържи облачно, на много места с валежи от дъжд, а максималните температури там ще са между 10 и 13 градуса. Северо-западна България в ранните часове е възможен слаб снеговалеж. Следващите дни се очакват валежи в централна източна България, в северо-западните райони ще остане облачно, като температурите ще са по-високи с 2-3 градуса. Сряда във Враца ще е облачно, а температурите след обяд ще се повишат до 6 градуса. В четвъртък обаче ще е дъждовно през целия ден, като рано сутринта и вечерта дъждът ще преминава в мокър сняг. Дневните стойности ще са едва около 3 градуса над нулата. В Монтана срядата ще е облачна с максимални температури около 6 градуса, а четвъртъкът и там ще е дъждовен, но не се очакват валежи от сняг. През втората половина от деня температурите ще достигнат до 4 градуса. И във Видин срядата ще е облачна и без валежи с максимални стойности до 8 градуса. В четвъртък обаче се очакват валежи от дъжд, а дневните стойности ще се понижат с градус. Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Добро утро, Северозапад продължава. Гледате ни наживо по RMTV, както и в социалната мрежа на във Facebook страницата на телевизията. Сега по една от водещите ни теми задържах Росен Миленов от новообявената гражданска инициатива за непризнаване на изборните резултати за 51-то Народно събрание. Има ли нещо общо с протестите, тъй като той е бил един от организаторите на 7-те протеста, които се проведоха вчера? Въпрос към Симеон Славчев сега. Добро утро! Добро утро! Здравейте от снежна София. Надявам се в Северозапада времето да е малко по-слънчево и по-добро.
Ами започва това... и тук, започва и тук, така че и при нас нормално, започва да става снежно. Зимно време е нормално да има и сняг, разбира се. На вашия въпрос, първо да съобщи добрата новина. Снощи Росен Милено беше освободен. Адвокат Рашков, който е част също от инициативата, гражданска инициатива за непризнаване на резултатите от проверите се избори за 51-во народно събрание, положи всички усилия и вчера късно някъде около 22 часа съобщи добрата новина, че Росен Милено вече е освободен, на свобода е. Те първо предстои да видим какви са обвиненията срещу него. Само едно пояснение във връзка с това, което казахте, тъй като се появиха и няколко невярни информации, едната от която, за огромно съжаление, е разпространявана от прес-центъра на МВР. Росен Миленов не е арестуван за някакво посегателство върху Народното събрание. Гражданска инициатива за непризнаването на тези избори, за резултатите, тъй като всички ние видяхме за какви фалшификации, за какви манипулации става въпрос. По-голямата част от вашите колеги журналисти направиха и журналистически разследвания. Така че гражданската инициатива призова още на 1 ноември, направихме пресконференция нарочно в БТА, на която призовахме всички български граждани, граждански неправителствени организации, всички партии в това число, които не признават тези избори и искат провеждането на честни избори в България, да излязат в деня, в който се конструира това народно събрание, т.е. вчерашния ден, и да изразят своето несъгласие по абсолютен мирен начин. Така че гражданска инициатива е един от организаторите, основни на протестите. Всички след това, радваме се между прочим, че голяма част от партиите, от организациите се вслушаха в нашия съвет. За огромно съжаление трябва да кажем, че отново се получи едно разделение на партии, на политически субекти и така нататък. Всеки се опитва да дърпа чергата към себе си, както сме свикнали в българската народна психология. Изразявам това съжаление, защото идеята на вчерашния протест беше всички български граждани, без значение от нашата принадлежност политическа, етническа, да бъдем там заедно, защото в крайна сметка провеждането на честни избори в България е част от националната сигурност на държавата и ако не се провеждат честни избори в България, всичко оттам нататък се губи абсолютен смисъл. Разбрах ви. А тогава как се е стигнал изобщо до този арест? Какво се е случило? От съобщението, което излезе от МВР, не се е разбрал особено за какво и как, какво изобщо е станало. В неделя около 2 часа Росен Миленов се движи със съпругата си, с колата на съпругата му, даже с неговата съпруга е шофирала колата в района на центъра и в района на точно пред главния ход на Гранд Хотел София, което е в непосредствена близост до Народното събрание. Правят засада на колата, спират го, изкарват ги от колата, слагат им белезници, по-късно претърсват цялата кола, намират 4 гуми вътре, литър или около литър бутилка масло и 2 запалки и 3 факли. Даже те не са 3 факли, а са 3, те са закупени от Джумбо, тъй като прегледахме протоколите, които МВР се издари. Тоест абсолютно нищо нередно няма, тъй като в момента се намираме в сезона на смяна на зимните гуми, на зимните гуми с зимни. Маслото е за обслужването на колата, тоест няма нещо, което да е така, нали, да е фарат на место престъпление или така нататък. Спират го в движение. Дори. Тоест по-късна акция, защото Росен Миленов и гражданска инициатива за непризнаването на резултатите от тези избори почна да набира някаква сила сред обществото и очевидно това претесни някого в тази държава. Държа да подчертая, че това, което вчера се случи снощи, е връщане на справедливостта, защото абсолютно несправедливо Росен Миленов беше така арестуван, беше държан на повече от 24 часа в районното, с така опит да се скълъпят някакви обвинения към него. Това е абсолютно недопустимо в една права държава. Между другото, едно от обвиненията, дължен съм да го кажа, е за това, че той е призовавал за масово така недоволство пред Народното събрание. И тук ще направя един паралел с това, което
Вчера се случи също пред сградата на Народното събрание с едни платени, смеем да твърдим, защото ние видяхме техния профил протестиращи, докарани от Делян Певски на площада. Делян Певски излезе пред тях и призова директно да се нахуе, от тук нататък каза, че няма да спазва демократичните принципи, да се нахуе дори в президентството. Така че да видим сега дали държавата, прокуратурата и всички органи ще правят двоен аршин, защото едно от обвиненията към Росен Младенов е, към Росен Миленов, извинявайте, е именно това, че той е призовавал за, така, за масово недоволство. Че ние също излъчихме тази пресконференция в БТА, че си каза право Кумев очи, си го каза, но не смятам, че това пък е повод да се сезира която и да било институция. Другото, което е да, това, което вчера се случи, също го излъчихме на живо, но пък да, имаше такива призиви, да видим, да видим. Макар, че според мен отговорът ще е ясен, дори мисля, че няма нужда да го коментираме. Добре, след вашия призив, вече има две образувани дела в Конституционния съд. Постигнахте ли това, което искахте, или е отбиване на номер в момента това, което се случва? За огромно съжаление, според нас това отбиване на номер, защото за тази пресконференция, за която споменахте, ние направихме няколко неща. Първо, призовахме президента Румен Радев да не свиква това Народно събрание в рамките на 30-дневния срок, който Конституцията му позволява. Припомням тук на всички наши зрители, на всички български граждани, че Конституцията позволява на президента Радев до 30-дневен срок да не свика Народното събрание. През това време призовахме също така и президента да сезира Конституционния съд за всички нарушения, които бяха направени по време на тези избори. И разбира се, в този 30-дневен срок Конституционния съд да се произнесе, защото това е изключително важен обществен въпрос. Също в техните правила е записано, че те могат да се произнесат до 2 месеца, но в положение на отложност могат и за 2 дни да се произнесат. Доказателствата, които са събрани за подмяната на вота на българските граждани на тези избори, са безспорни, така че едва ли има някой български съдия или юрист, който да не ги признае и да не се позове на тях. На второ място призовахме всички народни представители в действащото тогава вече 50-то народно събрание, в предишното, също да сезират Конституционния съд, защото те имат тези правомощия за касирането на изборите. И третото, което направихме, е да призовем всички депутати, които са избрани в фалшивия 51-и парламент, при случай, че бъде конструиран той, бъде свикан от президента Радев, както се случи вчера, да не влизат в зала, пленарна зала. Защо? Защото в момента, в който няма 121 депутати в зала, този парламент няма кворум и не може да бъде конструиран. Влизайки в зала, всеки един от народните представители, които уж обявяват за честни избори, уж голяма част от тях казаха също, че тези избори са нечестни, манипулирани, че подменен вота на българските граждани, влизайки в зала, те на практика признават тези своеволия и тази подмяна на българските граждани. Затова всичко това, което се случи в последните дни, в последната седмица, смятаме, че е действително отбиване на номер от голяма част от политическите сили, в това число и тези, които се заявяват така за опозиция или за някаква справедливост в държавата, което така не им прави чест. Как мислите, че ще свърши всичко това, което се случва? Тоест, вчера видяхме, че пък и председател не можаха да си изберат народните представители. Отложи се за сряда. Вече всяка сме го гледали този сценарий на предходното Народно събрание, когато повече от седмица буксуваше процедурата за избор. Ние видяхме нещо друго преди изборът или преди въобще процедурата за избор на председател на Народно събрание. Видяхме, че всички народни представители в сегашното 51-о Народно събрание спориха кой къде да седне. Кой къде да бъде неговото място в пленарна зала, което на фона на проблемите на българските граждани е абсолютно цинично и недопустимо.
Още повече това да става публично достояние. Ако те са имали някаква разправия, образно казано, от Народното събрание, щеше да бъде добре да остане там, а не да излиза в публичното пространство. Защото всичко това, което се случва в последните години в обществено-политическия живот на страната, доказва, че сегашната така наречена политическа класа няма никакъв морал от една страна, от друга страна никакво реално намерение да решава проблемите на българските граждани. Аз съм убеден, че те не могат да изберат председател на Народното събрание и по всяка вероятност ще предприемат ход да остане председател, временен председател, най-възрастния, така както е по конституция най-възрастния открива Народното събрание, не знаете. Но съм силно убеден, че тези хора вътре не могат да сформират правителство. Защо? Защото те го показаха вече 7-8 път. Те не мислят за българските граждани, за проблемите на българските граждани. Никой от тях не постави на масата 3 или 5 национални приоритета или проблема, около които да иска национален консенсус и да бъдат решените. Всеки дърпа към себе си. Вчера дори видяхме циничното поведение на Бойко Борисов, който каза, ще правим четворна коалиция между ГЕРБ, ППДБ, БСП и ИТН. И аз ще бъда министър-председател. Всичко това показва, че те готвят поредната сглобка само и само да бъдат на власт. Българското общество и това, което се случи и с Росен Миленов, връщам в началото на нашия разговор, вече българското общество е на прага на своята търпимост. И това, което предстои от тук нататък да се случи, е действително обединение на здравите сили в българското общество. Аз многократно съм го казвал това нещо, но сега е назрял момента, сега дойде момента за това нещо, защото голяма част от българските граждани вчера бяха пред Народното събрание. Разбира се, това, че различните формации направиха различни, вие казахте самото начало, 7 протеста, попречи до някаква степен да се придобие по-масово, така, по-голяма масовост, но съм убеден от тук нататък, защото вчера на площада имаше хора от Бургас, от Варна, от Пловдив, от Пазарджик, от почти цялата страна дошли, които не стискаха ръцете на инициаторите на създаването на тази гражданска инициатива, за това, че имаме смелостта и така волята нещо да се промени в правилната посока. Защото всички политически партии, които до момента, това число е Величие, между другото, ни прави чест на колегите от Величие, защото и тях ги призовахме, да не правят политически протест. Това е граждански протест. Да излязат в качеството си на граждани на Република България и да протестират от тази гледна точка, а не да не правят политически. И нещо друго, което направиха колегите от Възраждане, което също ни прави чест, опитаха си да направят пиар на гърба на Росен Миленов, който беше арестуван. Обявиха го дори за организатор на техния протест, което е абсолютно недопустимо. Да, чухме такова твърдение. Аз това пропуснах да ви попитам. Какво общо има господин Миленов с протеста на Величие всъщност? Абсолютно нищо общо няма. Колегите от Величие си приписаха това. Ние ги призовахме. Даже на въпросната пресконференция, за която стана вече въпрос, призовахме всички партии, без значение дали са парламентарно представени или не, да дойдат пред Народното събрание и да изведат своята гражданска позиция в това число. Така че колегите от Величие си опитаха да си направят пиар на гърба на Росен Миленов и на сучката с него, което ни прави чест и между другото подсказва техния основен замисъл. Добре, какво предстои на вас като гражданска инициатива от тук насетне? Предполагам, няма да спрете до тук. Категорично ние на пресконференцията го обявихме. В утрешния ден ще дадем също на нощна пресконференция в БТА, на която заедно с нас ще застане и Росен Миленов. Ще начертаем следващите стъпки, които предстоим да предприемем. В това число ще дадем и малко повече яснота какво се случи и по време на ареста, пък и от тук нататък с Росен Миленов. Всеки един от нас, които сме част от тази гражданска инициатива, сме доказали във времето, че нашите дела отговарят на нашите думи. Т.е. правим това, което казваме. Така че от тук нататък ще начертаваме ясен план за обединението на всички български граждани, които искат истинската промяна в България. Защото виждаме, че сегашната политическа класа не е в състояние да реши нито един от проблемите на българското ни общество. Да не говорим да се извърши каквато и да е промяна. Здравей, господин Славчев. Ще следим с интерес утрешната пресконференция. Благодаря ви още веднъж за участието. Симеон Славчев от
председател на партия МИР и гражданската и участник в гражданската инициатива за непризнаване на изборните резултати. Сега, нещо много актуално в последните часове, времето, какво ни очаква в следващите дни и след това продължаваме. Останете с нас. Добро утро, Северозапад! От 8 до 10 всеки делник. Наживо! Днес в по-голямата част от страната ще е предимно облачно, на места, главно в северна-източна България, с валежи от дъжд, в отделни райони и от сняг. За 13 области обявен жълт код за сняг, по-съществени разкъсвания и намаления на облачността ще има над югозападните райони от страната. Максималните стойности ще са между 5 и 10 градуса, в южните райони до 12, за София около 6. В планините ще е предимно облачно, а по високите върхове мъгливо. Повечето райони валежите от сняг ще спрат, в централна източна Стара планина ще продължат и през деня. По Черноморието времето ще се задържи облачно, на много места с валежи от дъжд, а максималните температури там ще са между 10 и 13 градуса. Северозападна България в ранните часове е възможен слаб снеговалеж. Следващите дни се очакват валежи в централна източна България, в северозападните райони ще остане облачно, като температурите ще са по-високи с 2-3 градуса. Сряда във Враца ще е облачно, а температурите след обяд ще се повишат до 6 градуса. В четвъртък обаче ще е дъждовно през целия ден, като рано сутринта и вечерта дъждът ще преминава в мокър сняг. Дневните стойности ще са едва около 3 градуса над нулата. В Монтана средата ще е облачна с максимални температури около 6 градуса, а четвъртъкът и там ще е дъждовен, но не се очакват валежи от сняг. През втората половина от деня температурите ще достигнат до 4 градуса. И във Видин средата ще е облачна и без валежи с максимални стойности до 8 градуса. В четвъртък обаче се очакват валежи от дъжд, а дневните стойности ще се понижат с градус. Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Това са сутрешните новини по RMTV. Аз съм Донка Антимова. Добро утро! Като провокация определи случилото се пред Народния театър организаторът на протеста Ивайло Шопски. Първоначалната идея на събитието е била концерт, който да се противопостави на пиесата «Оръжията и човекът». Това заяви за RMTV председателят на Националното движение «Бащино огнище». Според Шопски недоволството е породено заради намерението на директорът на театъра да направи премиерата на спорната пиеса в деня, в който е подписан Ньойския мирен договор. 10 дена, по 12 часа на ден съм провеждал срещи, виждал съм се с най-различни хора, правили сме сценарии и така. И идеята беше да застанем пред Народния театър, в пространството пред шадраваните, с озвучение, да обърнем гръб на театъра и нашето събитие, за което имаме разрешение от Столична община и е съгласувано с ЦДВР. Момчетата от полицията си свършиха брилянтно работата. Значи тяхната реакция беше адекватна, навременна и те просто наистина заслужават адмирации за всичко това, което направиха. Но нашето мероприятие беше планирано така. Заставаме срещу Народния театър, обръщаме му гръб символично. Това е символичен акт, в който ние не искаме да гледаме един узурпиран и омаскарен народен театър, вътре с проникнали безродници в него, които го саморазграждат. И в нашата програма започнахме с злоупокойна молитва за падналите от сръбско-българската война и за всички жертви от войните за национално обединение. След което имахме рецитал. Започнахме мероприятието,
При мен дойде едно лице, което се вижда и на записите, ако прокуратурата иска да го установи или разследващите органи, много лесно може да стане, което ми каза: Иво, кога ще нападаме театъра? И аз му казах: никой няма да нападаме и никъде няма да ходим. Ние сме дошли да изразим мирно позицията си и никой няма да мърда от тук. След което той с този платен провокатор, с една групичка от не повече от 10 души, започнаха да крещат пред театъра нещо си. Конституционният съд образува две дела за оспорване на резултатите от произведените избори за народни представители в 51-то Народно събрание. Това става известно от съобщения на сайта на институцията. Едното дело е образувано по искане на 58 народни представители от 50-то Народно събрание. Жалбата бе подадена от Величие. Втората жалба е от Има такъв народ. Тя е подкрепена от 67 народни представители и е за частично касиране на вота. Жълт код за сняг и поледици е обявен днес за поне 9 области у нас. Предупреждението е в сила за районите на Монтана, Враца, София област, София град, Перник, части от областите Ловеч, Стара Загора, Габрово, Велико Търново, Сливен. Първи сняг се очаква в района на София. Предупреждението е за заледяване на пътните настилки. На местата с надморска височина над 700 до 800 метра ще се задържи тънка снежна покривка. Още за времето веднага след емисията. Над 1,5 милиарда лева ще бъдат вложени в развитието и модернизирането на инфраструктурата в 40 градски общини в България, включително Враца, Лом и Монтана, по програма Развитие на регионите 2021-2027 година. Програмата е насочена към постигането на по-силно икономическо развитие и създаване на балансирани и устойчиви региони. Финансирането е осигурено от Министерството на регионалното развитие и благоустройството в рамките на приоритет 1 – интегрирано градско развитие и приоритет 2 – интегрирано териториално развитие на регионите. Кандидатстването с първите конкретни проекти вече започна, като одобрените концепции предвиждат инвестиции в разнообразна инфраструктура. Сред основните цели на програмата са повишаване на енергийната ефективност на обществени и жилищни сгради, модернизация на градската среда, както и изграждане на съвременни социални жилища за уязвими групи. Програмата подкрепя и обновяването на образователна, културна и здравна инфраструктура с акцент върху проекти за по-екологичен и ефективен градски транспорт. Регионите могат да кандидатстват и за финансиране на проекти за ремонт на пътища, развитие на туристически обекти и опазване на културното наследство. Такива са новините до този час. Сега Добро утро, Северозапад продължава. Днес в по-голямата част от страната ще е предимно облачно, на места, главно в северно-източна България, с валежи от дъжд, в отделни райони и от сняг. За 13 области обявен жълт код за сняг, по-съществени разкъсвания и намаления на облачността ще има над югозападните райони от страната. Максималните стойности ще са между 5 и 10 градуса, в южните райони до 12, за София около 6. В планините ще е предимно облачно, а по високите върхове мъгливо. Повечето райони валежите от сняг ще спрат, в централна източна Стара планина ще продължат и през деня. По Черноморието времето ще се задържи облачно, на много места с валежи от дъжд, а максималните температури там ще са между 10 и 13 градуса. Северозападна България в ранните часове
часове е възможен слаб снеговалеж. Следващите дни се очакват валежи в Централна и Източна България, в северозападните райони ще остане облачно, като температурите ще са по-високи с 2-3 градуса. В сряда във Враца ще е облачно, а температурите след обяд ще се повишат до 6 градуса. В четвъртък обаче ще е дъждовно през целия ден, като рано сутринта и вечерта дъждът ще преминава в мокър сняг. Дневните стойности ще са едва около 3 градуса над нулата. В Монтана средата ще е облачна с максимални температури около 6 градуса, а четвъртъкът и там ще е дъждовен, но не се очакват валежи от сняг. През втората половина от деня температурите ще достигнат до 4 градуса. И във Видин средата ще е облачна и без валежи с максимални стойности до 8 градуса. В четвъртък обаче се очакват валежи от дъжд, а дневните стойности ще се понижат с градус. Северозапад от 8 до 10 всеки делник на живо. Добро утро, Северозапад. Това е сутрешния блок. Продължаваме напред. Както виждате, картина на живо ви показваме от Враца, където започна първия сняг да прехвърча и тук. По високите части, разбира се, е по-голям. Ние ви показваме картина от църквата Свети Константин и Елена в центъра на града. За тези от вас, които ни гледат извън Враца, както виждате, започва да трупа. Ни предстоят, освен радост от първите снежинки и в района, предстоят и проблеми с снегопочистването. Сигурен съм, дано не се окаже лош пророк, но както виждате, започва да си вали стабилно, бих казал, и се очакват натрупвания. Макар че синоптиците не казват, че най-вероятно няма да се задържи особено много, но пък снегът е факт по-скоро и тук във Враца, откъдето излъчваме. Така, толкова за снежната обстановка. Сега продължаваме напред със следващите акценти. Началникът на хирургичното онкоотделение доктор Георги Езикиев поема управлението на онкодиспансера във Враца. Това реши местният парламент на извънредна общинска сесия снощи. Смяната на доктор Григор Томов идва след подадената от него оставка до местната управа, която е и принципал на лечебното заведение. Досегашният управител е обвинен в длъжностно присвояване, довело до материални щети на онкологията в особено големи размери. Разследването срещу него продължава от Софийската окръжна прокуратура и за други евентуални престъпления. Да видим атмосфера от снощното заседание сега. Тъй като съм безкрайно убеден, че всички медийни публикации, които се сипаха по тая тема, са ви известни. Само едно уточнение искам да внеса, тъй като прочетох в местен новинарски сайт да бъде задаван кой бърза с смяната на действащия управител. И веднага ви отговарям, бърза проекта, който ние, ако си спомняте, дадохме съгласие да се случи в онкологичния център. Срока за разписването на този проект, неговото подаване е 20 този месец. Правилата не допускат упълномощено лице да подписва, следва да подписва законния представител. Поради което ще ви предложа да изберем такъв законен представител в хипотезата на оставка, за да може този проект да бъде или да не бъде придвижен от управителя, който предлагам. По всички други детайли имате подробно разпространени мотиви. Убеден съм, че и от медийната среда добре познавате ситуацията. Така че директно постъпвам към проекта за решение. На основание член 21 линия 1 точка 9 линия 2 от ЗМСМА, член 137 линия 1 точка 5 от Търговския закон, член 44 линия 1 точка 1 от нашата наредба, член 13 линия 1 точка от подписания договор за управление на действащия момент в КОЦА, както и параграф 1А от наредба 9 от 26.06.2000 година, която третира реда и условията за провеждане конкурси и възлагане на управлението на лечебни заведения.
И при посочените мотиви ви предлагам проект за решение в 4 точки. По първа точка прекратяваме предсрочно по взаимно съгласие изрично посочения договор, сключен с Григор Томов Григоров, като освобождава същия от заемане длъжност управител на лечебното заведение. Втора точка възлага управлението на комплексен онкологичен център Враца ЕООД с посочени ЕИК и седалище и адрес на управление на доктор Георги Йорданов Езекиев за срок до провеждане на конкурс, но не повече от 90 дни. По точка 3 от проекта разрешаваме на същото това лице, посочено по точка 2, да упражнява дейност в лечебното заведение в качеството му лекар, съгласно действащото му в момента трудово правоотношение. По точка 4 да утвърдим договор за управление на разделна част на настоящото решение, да възложим на кмета на община Враца в срок до 3 дни от приемане на настоящото решение да издаде заповед за назначаване на лицето и да сключи утвърдение по предходното изречение договор за възлагане на управлението, екземпляр от който да представи Общински съвет Враца. В залата присъства доктор Езекиев. Така че, ако желаете по време на разискванията, аз съм убеден, че той, ако имате въпроси, ще ви отговори на тях. Благодаря ви. На първо място, считам, че е наш дълг да удовлетворим желанието на тези хора, които наистина буквално се борят за живота на своите пациенти. Те заслужават да работят в една спокойна среда и да изчистят името си на лечебно заведение. На второ и не на последно по важност място, доктор Езекиев отговаря на всички условия на закона. А именно, има съответният стаж като лекар, има съответният стаж управленски, тъй като мисля, че от 2004 година е началник на хирургичното отделение в КОЦА. Освен това, доктор Езекиев има и придобита специалност по медицинска онкология. Аз съм съгласен с госпожа Симеонова и след като се запознах с фактите и обстоятелствата, които налагат днешната ни среща, също бих приканил всички колеги да подкрепим доктор Езекиев в желанието му временно да изпълнява длъжността на управител на КОЦА, защото това може би е едно от най-важните лечебни заведения на територията на Северозападна България с много добра репутация и не можем да си позволим да го оставим без надзор. Но във връзка с това аз бих искал все пак да чуем няколко думи от самия доктор Езекиев във връзка с случващото се в КОЦ Враца и във връзка с това как в следващите няколко месеца като управляващ ще продължи ли учебното заведение да функционира нормално, какви са неговите виждания за развитие на това лечебно заведение. Също така, може би ще бъде хубаво и да помислиме и за дългосрочно решение на този проблем, защото временните решения за КОЦ Враца, според мен не биха били най-благоприятни, така че бихме искали да знаем от самия него, както и от колегите му, които са тук в залата, какво е тяхното виждане за лечебното заведение и ако може да ни внесат малко повече яснота, така че да може да успокоим и гражданите, защото несъмнено към всички нас вече започнаха да валят въпроси какво се случва там, защо така се случва и действително има ли наистина проблем в КОЦ Враца. Благодаря. Само искам да споделя, че от Комисията по здравеопазване и социални дейности преценихме заседанието ни да бъде закрито, тъй като се разискваше състоянието на търговско дружество, което представлява и някаква служебна тайна. Така че ще помоля да прецените до каква степен може заседанието да продължи в такава посока. Предвид това, което ние преценихме и слушахме, разбира се, смятаме, че има информация, която като общо събрание на търговско дружество можем да извършим и друга преценка за заседанието. Това е единственото ми съображение по отношение на предложението. Да говоря за някаква визия в състояние на пожар, защото в момента ние сме в състояние на пожар. Проблемите са два вида в настоящия момент. Едни са криминалните, не ни интересуват, те са проблем на службите и там, който се занимава с тези работи. И другите проблеми са медицински. Смятам, че най-тежкият проблем, който беше ни посочен в разследването, вече е решен, тъй като бе да сте ме назначили вие, аз вече наредих самоволно да се промени начина, по който се взимат решенията в така наречен комитет. Така че това нещо
Знаете, че въпросът не е да се сменят хората, да се смени начина, по който взимат решение. Благодаря ви. Така че проблемите са вече решението на проблемите са вече в ход. Мисля, че има едно успокояване на хората. Това, което сме си обещали, тъй като няколко пъти чувам, че съм кандидат, аз не съм кандидат, аз съм пълномощник на моите колеги. Това трябва да е ясно на всички. Тази длъжност не е лелената ми мечта. Напротив, аз си развалям ръхът лък, за да взема нещо, което трябва да се свърши. Вие ще решите по-натам какво ще правим. Но ние сме притиснати до стената не от конкуренцията, от глупостта на няколко човека, които са си помислили, че могат да правят каквото си искат и да нарушават правилата. Това нещо ще го изчистиме и, както ви казах, вече в ход е това изчистване. Аз смятам, че ние имаме пълно единодушие. Може да проверите списъците. Само лекарите, които са в отпуск или в болнични, не са се подписали под тая наша обща декларация. Може би трябва да ви спомена и за една друга обща наша декларация, която ние предупредихме Общинския съвет преди години, че и в тази декларация написахме, че човека, който ще го назначите, няма нито професионалните, нито моралните качества да бъде такъв. Да не говорим, че той нямаше и право по закон да бъде такъв. Нашите предупреждения бяха чути. След това Общинския съвет си затвори очите и за втори път, когато той беше повече от 2 месеца, по вашите закони, доколкото знам, след втория месец той трябва да загуби право да управлява здравото заведение. Въпреки това, той продължи да го управлява. Пак замълчахме чисто човешки подбуди, за да стигне до тук. Защото думата, която трябва всички тук да я кажем ясно и точно, е катастрофа. Имиджовите щети на нашата болница са огромни. Защото клеветите, които се леят в пространството, ще сринат нашия авторитет за известно време, защото ние ще го възстановим категорично, като докажем, че това не е истина. И ще го възстановяваме всеки ден с нашата работа, ние няма от какво се срамуваме. Тази катастрофа трябва да се преодолее моментално. От всички ни, от нас и от вас. Не на празно на медицинската комисия, а он е ден, тук колегите, които са моите приятели, те не са ми колеги, но сме приятели с всичките от медицинската комисия. Те ме чуха какво казах, че тая работа, ако си мислите, че ще бъдете наблюдатели само, няма да стане. Ние искаме хора от Общинския съвет, които са със съответни специалности, с славата на хора, които могат да решат проблемите, да ни помагат с това. Тоест, искаме одит. Как да ви кажа какво ще правим, като ние не знаем всъщност какви пари има по сметките? Ние не знаем какви са задълженията. Сега разбирам, че от мен се иска да подписвам нещо, за което аз нямам представа. Разбирате ли? И аз ще го подпиша, защото то вече е в ход. Без да знам за какво става въпрос. Аз не съм правил тези сметки. Ами ако сметките са криви, ако утре като са сринат нашите пациенти, т.е. са сринати доходите, какво ще правим? Кой ще го изплаща това? Научавам, че в сложните отношения с строителя, не знаем защо там и откъде и какво, що вече има пукнатини и желанието от строителя да му платим още 500 000. Не знам колко му е платено до сега. Но за мен цифрата 500 000 ми звучи ужасяващо. Защото това е нашия труд. Разбирате ли? Ние не сме на държавна дотация. Ние сме хората, които работим и сме като на времето. В смисъл, каквото изкараме, това трябва да харчим. Но ние трябва първо да осигуриме нашите семейства, да осигуриме лекарствата на пациентите, да осигуриме консумативите на хората, които трябва да оперираме, да осигуриме, ако щете, на тези, които се пенсионират, да им осигурим обещаното, че като се пенсионират, че го получат. И в края на краищата ние трябва да осигуриме и парите, които са необходими след 1 януари, за да плащаме извънредния труд, защото санитарите са на извънредния минималната работна заплата. Знаете всички, че тя скача тая заплата. Всичко това мене лично ми е адски притеснително, защото аз не знам какво се случва. И когато ви казвам времето ви изтича, имате още малко време. Не сте ми казали, че имам малко време. Трябва ще ме предупредите. Аз съм много речовик. Нямайте 5 минутки. Вярвайте ми, че това е мнението на това е много малка част от хората. Но ние сме говорили 2 часа честно и почтено и те са ми обещали, тия колеги, когато аз приех да поема тази длъжност, са ми обещали, че всяка седмица събираме всички лекари да видим какви са проблемите, как ще ги решаваме.
Така че, всъщност, ние правим един, ако щете, социален експеримент. Нали, едно общество, което се самоуправлява. Хубавото, че това общество все пак от интелигентни хора, нали, не от хора, които крещат по улиците. Та това е, което ви кажа, съжалявам. Свършвам с тук. Голяма част, т.е. всички извън постоянната комисия по здравеопазване, колеги, не са присъствали и нямаше видеозапис по причините, които председателя каза, и комисията беше гласувано да бъде закрита. Даваме лично аз и тук с колегата Врачовски и въобще екипа на Демократична България коментирахме, всички сме загрижени за ситуацията и която се намира една от най-добрите лечебни заведения в община Враца, с загрижеността на гражданите и за съжаление на сигурно и на бъдещи пациенти, че ние трябва да имаме едно добро здравно заведение, което да отговаря наистина на нуждите и на едно качествено обгрижване на хората, които се нуждаят. Поради тази причина ще подкрепим екипа, който излиза с предложението доктор Езекиев да бъде избран от Общинския съвет за временно изпълняващ, което го разбираме, и той току-що го потвърди, че това не е негова лично желание, а наистина го приемаме като отговорност на всички вие, които споделихте всички проблеми и желанието ви да се продължава за стабилизиране и за имиджа на здравното заведение. Благодаря. И аз ви благодаря. Реплики на изказването на госпожа Лакова? Не виждам. Други изказвания? Имиджовите щети от този скандал тежат на Общински съвет Враца и на Община Враца. Тъй като Общински съвет Враца, без значение кой, как и кога е гласувал, е органа, който упражнява правата на собственика в капитала на това дружество. Така че най-елегантното решение, само ви моля, нека да не го политизираме ние от тази партия, ние от онази партия, да постъпиме като отговорни общински съветници и граждани на община Враца, да дадем възможност на хората, които работят там, да си оправят нещата. Ако тяхното предложение е това да се учи доктор Езекиев, нека да е доктор Езекиев. Защото ако бяха предложили друг лекар, аз щях да ви направя също предложение да го подкрепим. Така че в случая няма лична, каквато и да бил елемент. Толкова по тази тема и това, което каза председателят на Общинския съвет доктор Владимир Христов, го повтарям от ден едно, че целият този скандал лежи на плещите на Общината и на Общинския съвет и е хубаво да започне да се говори по тази тема, вместо да се мълчи. Сега, продължаваме, разбира се, и в следващите дни. Очакваме и повече информация от прокуратурата, докъде са стигнали с разследването. Сега отиваме в Съединените американски щати, където новоизбраният американски президент Доналд Тръмп избра конгресмен от Флорида за бъдещ съветник по националната сигурност. 50-годишният Майк Уолтс е служил 27 години в въоръжените сили. Участвал е в мисии в Афганистан, Близкия изток и Африка. Уолтс е заемал също постове на политически съветник в Белия дом и Пентагона. Бъдещият президентски съветник е изявен критик на Китай. Тръмп избра и републиканката Елис Стефаник, прощавайте, за постоянен представител на Съединените щати в ООН. Американски медии съобщават, че новоизбраният президент води разговори с сенатора от Флорида Марко Рубио за назначаването му за поста държавен секретар. Знаете, Доналд Тръмп трябва да влезе в Белия дом през януари идната година. Сега реклама, веднага след което са новините в 9:30. Останете с нас. Добро утро, Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. Наживо.
След горещият политически понеделник предстои да стане ясно кога и дали ще има разговори за сформиране на редовно правителство. От ГЕРБ СДС предложиха четворна коалиция с участието на Продължаваме промяната, Демократична България, БСП Обединена левица и Има такъв народ и с премиер Бойко Борисов. Предложението обаче беше отхвърлено и от трите партии. На първото заседание на 51-я парламент новите 240 не успяха да изберат председател на Народното събрание. Опитите ще продължат в сряда, когато народните представители отново ще се съберат. Първи сняг падна в няколко области в България. Припомняме, че е издаден жълт код за снеговалеж и поледици във вторник. Предупреждението е в сила за районите на Монтана, Враца, София област, София град, Перник, части от областите Ловеч, Стара Загора, Габрово, Велико Търново и Сливен. Препоръчително е шофьорите да се движат с повишено внимание и съобразена скорост, за да се избегнат инциденти. Хиляди протестиращи се събраха пред сградата на сръбското правителство в Белград с искане да бъдат арестувани отговорните за трагедията на гарата в Нови Сад, при която загинаха 14 души. Въпреки дъжда в сръбската столица, представители на опозицията изразиха недоволството си, че никой не е бил задържан, нито е подведен под отговорност. Според тях трагедията е резултат от небрежност и корупция от страна на властите. На 1 ноември при срутването на бетонова козирка на гарата в Нови Сад загинаха 14 души, а трима бяха тежко ранени. До сега оставка подаде само министърът на строителството и транспорта и инфраструктурата Горан Весич, но заяви, че не поема вината за трагедията. Министерството на отбраната предоставя резултатите от проверката във военно-въздушните сили. Ведомството назначи пълна проверка след трагичния инцидент през септември, при който учебно-боен самолет се разби и загинаха двама пилоти. На работно съвещание в Министерството ще бъдат обсъдени резултатите от проверката на планирането, организацията, провеждането и контрола на летателната подготовка във военно-въздушните сили и Висшето въздушно училище Георги Бенковски. Добро утро, Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Днес в по-голямата част от страната ще е предимно облачно, на места, главно в Северна-Източна България, с валежи от дъжд в отделни райони и от сняг. За 13 области обявен жълт код за сняг, по-съществени разкъсвания и намаления на облачността ще има над югозападните райони от страната. Максималните стойности ще са между 5 и 10 градуса, в южните райони до 12, за София около 6. В планините ще е предимно облачно, а по високите върхове мъгливо. Повечето райони валежите от сняг ще спрат, в Централно-Източна Стара планина ще продължат и през деня. По Черноморието времето ще се задържи облачно, на много места с валежи от дъжд, а максималните температури там ще са между 10 и 13 градуса. Северозападна България в ранните часове е възможен слаб снеговалеж. Следващите дни се очакват валежи в Централно-Източна България, в северозападните райони ще остане облачно, като температурите ще са по-високи с 2-3 градуса. Сряда във Враца ще е облачно, а температурите след обяд ще се повишат до 6 градуса. В четвъртък обаче ще е дъждовно през целия ден, като рано сутринта и вечерта дъждът ще преминава в мокър сняг. Дневните стойности ще са едва около 3 градуса над нулата. В Монтана средата ще е облачна с максимални температури около 6 градуса, а четвъртъкът и там ще е дъждовен, но не се очакват валежи от сняг. През втората половина от деня температурите ще достигнат до 4 градуса. И във Видин средата ще е облачна и без валежи с максимални стойности до 8 градуса. В четвъртък обаче се очакват валежи от дъжд, а дневните стойности ще се понижат с градус. Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Така завършва Доброто в Северозапад. Ще се видим отново утре точно в 8. До тогава ни пишете на добре познатият имейл newstv.rm
gmail.com, както и на телефон 0876-240-340. Освен това, може да ни сигнализирате за всичко важно от деня в нашата Facebook страница на RMTV News като лично съобщение. Хубав ден, останете с нашата програма и на топло вкъщи! Северо-Запад от 8 до 10 всеки делник на живо.